Здравейте! Поздрави от Минесота. Тук съм само за около 3 седмици и половина някъде. И от които бяха няколко дни вече около националния празник 4 юли. Така че общо заето всичко на всичко имам около 2 седмици и 2-3 дена да свърша доста неща. Така че нямам много време преди да пътувам за Филипините, от Филипините за България отново. Положението в света не се подобрява и няма да се подобрява. Наскоро слушах анализ за това с каква скорост напредва развитието на изкуствен интелект и света ще става още по-объркано и объркващо място с всеки изминат ден. Поради изкуствен интелект и поради човешката природа, защото хората сме, които сме създали изкуствен интелект. Но не мисля, че сме подготвени и не мисля, че повечето хора разбират дълбоките последствия за това какво се задава на хоризонта. Какво би трябвало ние, като изповядващи вярата в Йешуа, да предприемем, за да се подготвим за деня, в който живеем и за бъдещето? Трябва да направим това, което според мен направиха, или според мен трябва да направим това, което направиха вярващите от първи век. Ние в 21 век също ще сме сред мъдрите, ако се придържаме към същите истини. Кои са те? Първо, правилното разбиране на учението на Йешуа. Съжалявам да го кажа, но светът е пълен, буквално наводнен с всякакви странни теории, интерпретации за правилния начин за разбирането за християнската вяра. Никой няма 100% пълната рецепта. Аз не казвам, че аз имам, но това, което твърдя и това, което съм уверен е, че и за което съм изключително благодарен, вече над 3 десетилетие, отново и отново проверявайки, тествайки наново и предизвиквайки себе си за това, кое е това тяло от истини, този корпус от истини, доктрина, учение, вяра, истини, които съм приел от Бог, които държа и които предавам. И това, което виждаме е, че за над 30 години вече аз считам се за изключително благословен, че съм успял от ранните години още на прохождането ми във вярата, минавайки през различни фази, приемайки различни учения, разбирания, смисъл, различни школи в християнството, през цялото време съм си задавал въпроса, това ли е наистина, което Йешуа получава? И сега последната фаза на това мое пътуване и развитие са последните 7-8 години, в които преразглеждам отново истините, които съм приел, в които съм вярвал и съм държал, с добавката на един много важен елемент, на един много важен компонент, а именно разбирането на библейската истина и библейските истини в правилния контекст на еврейската или хебраичната. Когато говорим за хебраично, означава, че взимаме предвид голямото значение на езикът, не само евреите като хора и като култура, но езикът. Огромно значение има правилното разбиране на библейската истина в контекста на хебраизма. Но в края на деня, когато всичко се вземе предвид и се вземат предвид определени, да речеме, крайности или излишъци, да ги наречеме багаж, ненужен багаж, и се балансират,
нетният резултат, крайният нетният резултат, когато плюсове и минуси се вземат. Да речеме, за дадени години съм бил изключително фокусиран или съм вярвал, че от голямо значение освобождение, че е толкова важно или че е толкова най-важното нещо, примерно. Нещо такова, примерно. Но през всички тия години съм се стремял винаги, това е било моето вътрешно усещане, от Бога вярвам, че Той ми го е дал, да стоя в средата, да стоя в пътя на Господа и да приемам нещо, което е Неговото учение, не моя някаква истина. Неговата истина за Неговите хора. И смятам, имам утехата и увереността и вътрешния дълбок мир, че това, което истината, която Той ми е дал и ми е давал и съм приемал от Него за години, която често пъти е в конфликт с установените доктрини или школи или деноминации, конфликтира. Защо? Защото в този свят библейската истина продължава да е под атака, продължава да е неразбирана, продължава да е потискана от хора и човешки учения и човешки традиции. Защо? Защото не печелиш нищо, когато застанеш и говориш Божията истина и тя конфликтира с силните на деня, да речеме, печелиш благоволението на Господ, но губиш много, защото изпадаш в конфликт с всякакви други хора. Например, когато говорим за хебраизма, за християнския хебраизъм и за правилното разбиране на библейската вяра в контекста на хебраизма, това конфликтира с установените библейски училища, преводи, хора и те поставя в проблемна ситуация, в почти конфликт. Не че се търси конфликт, но се получава един сблъсък между традиционните разбирания за вярата през римо-гръцката перспектива и това, което аз вярвам, че правилното разбиране е хебраичната перспектива. Така. От друга страна пък, не съм до край и не съм месианска църква или не сме месианци в този смисъл, в който много хора пък взимат това нещо и стават буквално неузнаваеме, преобразуват се, преживяват някакъв вид трансформация, така да се каже, и се присъединяват към някакво движение, което е някакъв опит за това да се върнем уж към автентични библейски неща, хебраични неща и крайният резултат на това движение е отново някаква форма на крайност. И в края на деня голямата задача на всички нас, ако наистина разбираме учението и сърцето на Йешуа, е да достигнем хората от нашето поколение. Да, с истината, но по начин, по който те ще го разберат, създавайки общности, които ще бъдат нормални, приемливи и демонстрирайки здравина. Първо и преди всичко лична здравина, духовна, цялостно в нашия живот да бъде здрав, да бъде здрав отвътре. Нали? Ние да бъдем здрави хора отвътре, създавайки здрави общности и говорейки истината, защото много хора в света в името на истина някаква са извършили големи глупости. Огромни глупости се вършат в името на някакви истини. И всъщност после се оказва в края на краищата, че тези истини се промотират от някакви нездрави отвътре индивиди, които имат болни амбиции или комплексарщина, или каквото ще да наречеме, и те правят нещо само защото нещо ги яде отвътре и трябва да са в конфликт със света и трябва да са някакви нарциси ли ще ги наречеме, нещо от този сорт. Не. Категорично не. Това, което сме призвани да бъдем, е да приемем Неговата истина, да я живееме и да я предадеме по начин, по който ще бъде разбрана, приета, живяна и предадена. И това не е лесно, защото сме бомбардирани през цялото време с всякакви маргинални, крейзи неща. Лъжи, полуистини, извън баланс неща, крайности, примеси, човешки и така нататък, така нататък. Добро нещо е всички ние да се стремиме и молитвата ни да бъде Господ да ни пази в Неговия път, който не е нито това, не е нищо по тия периферии. То е сърцето на Бога, е сърцевината на Бога. И в тая сърцевина, в сърцето на Бога, по правилния начин се преплитат ревност за истината и любов към Бог и човека. Така че
Не може ревността ни по месиански истини и по чисто християнство или месианство да бъде за сметка на това да достигнем хората, до които сме призвани. Не може едното да бъде за сметка на другото. Не можем да обратно да жертваме библейски истини, за да достигнем хората. Трябва да има баланс между двете. И на много хора просто им липсва този баланс. Те се забиват в една или в друга крайност. И аз не мога да си позволя това. Лично за себе си, нито за себе си, нито за хората, които получавам или на които влияя. Другото нещо, освен търсенето на Божията истина, това, което е много важно за всеки от нас, освен търсенето на Божията истина, за да я приемеме и максимално изчистено от примеси човешки, да я живееме и да носим нейния плод в нашия живот и да я говорим на други хора, то е целият процес, нали? Другото важно нещо е всички ние да развием нашия вътрешен компас духовен, да идентифицираме правилните хора, да разпознаем правилните хора, които Бог праща в нашия живот или нас ни праща до правилните хора и да сформираме правилния вид връзки и взаимоотношения. Това е, което Библията нарича тялото на Месия, на Христос на земята. С други думи, когато ние разпознаем правилните хора, с които Бог ни свързва, да развием, да сме достатъчно зрели и отговорни индивиди, да разбереме смисъл на тези взаимоотношения, да разбереме благословението от тези взаимоотношения, да разберем дългосрочния план на Бог за тези взаимоотношения, защото страшно много хора има, които са просто ползват взаимоотношенията с хора като носна кърпичка. Просто те са транзакционни хора. Транзакция. Всяко взаимоотношение е транзакция. Нещо печеля, нещо губя и продължавам. И сега следващия човек. Използване може да се нарече също така. Божието царство е основният етос или култура на царство на Бога е лоялността. Да разпознаем правилните хора, които Бог праща в нашия живот и с които ни свързва. Да разпознаем защо тези взаимоотношения са в нашия живот. Да сме добри настойници, да се грижим за тези взаимоотношения, да не ги изпортваме, да не ги прегаряме, да не ги разрушаваме. Когато стане грешка, да поемем отговорност и да оправиме нещата, нали? И да държиме на всяко едно взаимоотношение да изпълни своята мисъл до край. Нали? И ние виждаме в Библията примери за едното и за другото. Виждаме хора, които останаха с апостол Павел до край и виждаме хора, които го изоставиха. И тия, които го изоставиха, после някои виждаме, които бяха възстановени. Тоест, възможно е да се допуснат грешки, но когато се допуснат грешките, може да бъдат оправени, трябва да бъдат оправени. И третото последно нещо, което е важно, придвижвайки се занапред, е посветени сме на истината, всеки един индивидуално и като общности, изграждаме правилния вид връзки, взаимоотношения с правилните хора в нашия живот, които Бог праща. Но другото нещо, което е много важно, е да открием мисията и задачите, които са пред нас. Защото християнството, това да сме тялото на Месия на земята, не е само да се съзерцаваме в някакви библейски стихове, да си пием кафенце и чайче да прекараме добре. Има работа, която да се върши. Има задачи, които да се вършат. И когато разпознаеме работа, която има да се върши, мисията, която е пред нас, когато Бог сформира, да речеме, една общност и тя трябва да развие чувство за мисия, трябва да идентифицираме и да сме наясно, да разпознаем мястото и мисията си днес, сега, в съответния град, култура, контекст. Някои са в София, България, други са в Пловдив, други са в Варна, други са в Германия, други са в Америка. Където и да се намира тази общност, която Бог сформира, тези хора, които се свързват като тяло, има задача някаква, има мисия. Християнството не е само говорене и не е само съзерцаване в облаците. Първо, най-голямата мисия на всеки от нас индивидуално е да се погрижим за нашите семейства и нашия самия живот да бъде тази къща, за която той говори в Евангелието от Матей. И Йешуа казва, че всеки, който чуе тия мои думи и ги върши, ще бъде като човек, който основа къщата си, построи къщата си върху канара. Тоест, нашия целият живот е оприличен на граденето на една къща.
лично аз, моето семейство, ние трябва да градим върху канарата Яшуа, за да може да изградиме къща, която да наследи следващото поколение, те да градят и така нататък, така нататък. Така че голяма част от тази мисия и задача всъщност е всички ние да успеем с трудностите и предизвикателства в нашия личен живот. Това не е въобще малка мисия. Всеки един от нас има битки, трудности, предизвикателства, задачи, които да реши, проблеми, които да реши, път, който да извърви. И всеки един от нас е отговорен за своя собствен път. Не можеш да прехвърлиш на друг отговорността за твоя собствен път. Така че това е част от мисията, която всеки от нас има. А след това вече, като общност, когато разпознаем каква мисия е, каква задачата на деня за тази общност, за тези хора, на това място конкретно, някъде, в някакъв град. Например, моето желание и мисия, и видение и молитва е да видя 100 християнски центъра в 100 най-големи града на България за следващите 10 години. Надявам се с Божията помощ да видим посаждането, сформирането на такива общности, центрове в 100 най-големи града на България. Защо? Защото 100 най-големи града на България живеят, мисля, че са 3 милиона и половина. Повече от половината България живее в 100 най-големи града на България. Следователно, напълно логично и правилно е да искаме да основеме такива центрове и такива общности, в които се говори Божията истина, сформират се общности и те работят заедно, да си помагат едни на други и да бъдат достигнати хората в тая локация. Тези три неща са реално есенцията на апостолското християнство, на това, което виждаме в деянията на апостолите. Така че какво трябва да направят и какво можем да направим ние, вярващите в 21 век? Можем да направим това, което направиха вярващите в първи век. И аз сумирам и синтезирам за всички нас да сме наясно какво означава това. Не може да имаме хора, първо, които вярват някакви различни истини, всеки дърпа на някъде, всеки различна страница. Трябва да има да стигнем до някакво единство на вярата. Това, което наричаме истина и ни дава живот и ни дава енергия да се движим напред, трябва да има едно. Затова имаме Бог е дал на хора да бъдат апостоли, пророци, учители, евангелизатори, пастори. Това са 5 дара. И когато имаме поучение, което се дава и учение, което се формулира и се говори, трябва да има около това нещо единство. Това са апостолските мрежи. И затова говорим за Троен християнски алианс. Троен християнски алианс е апостолска мрежа, де-факто, която приема дадено учение, следва дадена интерпретация или разбиране, защото не можеш да следваш някакви, да речеме, християнска смисъл, да следваш някакво библейско учение, което ти говори всяка седмица и ти проповядва как антихрист идва утре и ти живееш в паника от това нещо и в същото време да слушаш мен, който ти казвам, Библията не говори за антихрист, Библията говори за антихристски дух. Това са две различни интерпретации, това са две различни, ти попадаш в объркване. Или едното, или другото. И ти трябва да решиш какво е това, което ще вярваш. И ако си мъдър, ще чуеш това, което имат да кажат и двете страни, ще го сравниш и ще видиш, че обикновено библейската истина е резонна, тя е системна, тя се вижда в цялата Библия, тя има цяла една рамка на интерпретация. Сектантската истина, или тази, която е крайните, тези екстремни неща, които са крайности, обикновено хващат хората като кукичка, се свързва с нещо нездраво в тях. Малоценност някаква, хиперактивност някаква, фанатизъм някакъв. И ние не можем да си позволим да бъдем такива хора. Ние трябва да сме здрави отвътре. Проблемът с оздравяването отвътре е голям, защото имаме страшно много хора, които не са здрави отвътре. Те са движни от различни вътрешни стихии. Дали ще бъде желание за нещо, някакво желание да се докажат, някакви комплекси за малоценност, която ги всъщност движат отвътре. Дали ще бъде отчаяващата нужда от внимание, нали, това, което някои хора буквално е основното нещо за тях. Те не го разбират. Те са хванати в тия динамики, нали.
Други, които са апатични, нямат кураж да се изправят за нещо и да стоят за нещо, каквото и да е. Така че проблема с оздравяването отвътре въобще не е малък. Той е голям проблем, той е значим, той е сериозен проблем. И това са трите основни неща, които Троен християнски алианс като апостолска мрежа, като децентрализирана апостолска мрежа, прави и ще прави за напред. И моята молитва и желание е правилните хора да разпознаят, ако разпознаят това, което се говори, буквално да стигнат до място на съюзяване. Това е алианс. Алианс означава съюз, означава паралелно движение, означава хора, които избират да се движат в една и съща посока, защото имат споделени вярвания, споделени ценности. Нали? И така, буквално хора, които да кажат твоя Бог е моя Бог, твоите хора са твоите хора. Това е момента, в който има изравняване, в който има паралелно движение, има единство. Единството не е просто седиме и се гледаме в очите, пеем песнички. Единството е паралелно движение. Ние се движим заедно, споделени вярвания и постигаме каквото трябва да постигнем за Господ заедно. Това е есенцията на апостолското християнство, това е есенцията на това, което правиха хората в първи век и това е есенцията на това, което ще прави една здрава отвътре апостолска мрежа в 21 век. Не е толкова сложно. Семпло е, но е трудно за постигане поради проблемите вътре в нас или поради състоянието на света. Изкуствен интелект, войни, дезорганизация, заблуда, измама, всякакви крейзи неща и клопки и капани ни дебнат да влезем да паднем. Примерно, едни ще влезнат в крайността да мразят евреите и буквално мозъка. Има хора, които влизат в цялата тая мразеща евреите доктрина, антисемитска, примерно, и буквално мозък им се разлага. Хора, които почват да мразят евреите, които влизат в конспирации, че евреите управляват света, че евреите са това, онова. Мозък им буквално се разлага. Те стават негодни за нищо друго. Отсветяват целия им свят, цялото им разбиране за света и те стават леко умопомрачени. Нали? Леко мозък им се разлага. Дали това нещо ще вкара някой в клопката? Дали ще бъде горчивината и огорчението на хора, които са влезли в издигането в култ на, да речеме, каузата на Украйна. Украйна е жертва, Русия, Путин. Има тези хора, които са просто влезли в някакъв култ, примерно. Нали? Хората, които просто е култ, форма на култ. И все едно, и това нещо тях ги разцентрова. Те не могат правилно да преценят, да речем, какво се случва. Има хора, в които са в култ някакъв нещо като култ към Европейския съюз. Нали? Това е тяхната свещена крава. Други, които са в култ абсолютно, какво се казва, пак вид някакъв култ, нали, дори с Израел, с юдаизма, примерно. Влиза в някакъв месиански движения, които влязат в някаква почти култово състояние на култ към евреите или юдаизма или Израел. Никой Бог не желае да бъдеш в култ към нищо и към никой. Бог желае да бъдем свободни, здрави, нормални хора, които го обичат, които го разбират, живеят с него, работят с него, живеят заедно с такива като тях, които споделят същите ценности, за да може един ден, когато се изправим пред него, да чуеме заветните думи: добър и верен слуга. Добър и верен слуга. Това звучи семпло, но не е лесно. И моята задача е да продължавам да бъда глас в това пространство към моите брата и сестри, вярващи, които търсят коя е формулата, кой е начинът да продължим напред. И този въпрос ще го задават повече и повече хора, защото света ще става по-объркано, по-сложно място поради информационни технологии, поради изкуствен интелект, поради невероятното, просто ще бъде заливане от дезинформация и заливане от крейзи идеи. Ще става по-сложно да е човек в този свят, да живее нормален живот, да има нормална среда. И за нас е възможност да изградиме такива нормални среди, такива
локални центрове, такива общности, които наподобяват християнските общности от първи век, когато са били по цялата Римска империя, са били пръснати неформални общности, които просто са сформирали, нали, да речеме, една шепа семейства, се събират и сформират такава среда, в която има взаимно разбиране, взаимно помагане, любов към Бога, любов към ближния. Работиме заедно и достигаме други хора заедно. Това е. Не е сложно. Надявам се. Опитам се да го обясня. Опитам се да го представя възможно най-лесно за разбиране. И се надявам, че ще се свържа или свържем като движение с хората, в които това резонира. Затова имаме портал за тези, които желаят да се свържат с нас. Портал за членове. Всеки, който иска да се присъедини, може да го направи това виртуално, онлайн, да влезе във връзка с нас и после в този портал всичките различни центрове по места могат да имат своя собствена група, да се организират допълнително и на място вече да развият своя живот. Благодаря ви за вниманието. Тези от вас, които желаят да се свържат с мене или с нашата общност, могат да го направят в нашия портал. Линка е под видеото отдолу.